И здравейте! Гадеме! И здравейте на всички, здравейте геймер от YouTube. Аз съм Dark Shadow и това е CS. Майка ми баща ми, от както иде. Аре, да почваме. Ще играем в Heavy Gun Game. Тук с мен е мистер доктор Коврат Пулев. Коста, маняци. Мажаци, мажаци, мажаци. Спасе. Както иде. Не бе, аз съм чувал телевизора. Аз съм чувал телевизора. Оплаши се, че аз ще идва. Аре, влизаш ли? В Heavy Gun Game. Да. Ти трябва да го имаш. Аре, влеса терорист. Аз само малко преди това подсъках CSGO. И? Разучих играта с ботове, защото аз до сега не съм играл. Подчертавам, не съм играл, защото ще снимам клип някой път. И заради това, може би, първият ми клип ще снимам с ботове. Но като тук съм малко по-добре, защото съм слипнал на контролите. Тия ботове са баш слабаци. Аз съм ги пуснал. Може да нагласиш. Да, аз съм ги пуснал по принцип на изи, ама един път се пробвах и на хард. Влезе ли? Пуснеш за такова, за да стреля. Да, мога ги пусна на кнайфка. Къде си, бе? Как, бе? Как ме уби? Ще изчупя главата, ей! Бати. Какво? Аре, знам. Това си предник. Супол! Трябва да се освободи от хватката. Той ми направи хватка в момента. Да, бе, да ми свършат патроните. Вау! Лидер, клан Феби. Ето тръгнем и в гръб. Да, това ще е трети епизод. То ще се види, ама... Не, то просто... Аре, обиколи, по-бързо, заобиколи. Но тук само се чува един телевизор. Не е заседнат. И куче. Не, куче не се чува. Интересно. Да, не се чува. Ти може би, защото не си на тон колони заради това. Както и да е, тук някакви мазни печки ще са пратни, отворени. Къде ма цепиш? Съзрах. Аре, покажи се, бе! Както и да е. Нали говоря, това е важно. Къде ме пусна? Къде? Не, на тая място. Дето и ти го знаеш. Фак! На мене ми е факт, защото аз се зареждам, не ти. Вай! Точно се скрига, е! Аз ще се убия от там отгоре, тъй като зареза. Аре, бе, тук няма ли парашут? Не, зона зира е по-хубаво. Колко много виж. Само горе ли ще ми играеш, Само горе? Аз бях там горе. Дай са ярд.
Водихме с един кил от именно. Ярд. Да, като първата жена е застанал и не играе на ярд. Да, млади. Това е ярд. Баси ярда. Дойда. Стоиш на едно място. Аз може да искам да дойда. Върви ми на 60 FPS. Върви ми на 60 FPS. Върви като насрам. О, някакъв гледна от мен. Аре да влизам ли от тебе? Чай да видим колко е силно. Аз съм... Това той... 5-7 съм аз. Той няма ни кора. Пати двамата. Бачме се за 4, защото аз стрелях последния патрон. А при CSGO, когато един му намали кръвта... Браво, брато. А, не. О, някакъв не знае от тебе, лизърта пеш. Золото. Золото. Много ясно са. Аз не съм... Да, пешо след. Или пък като вчера как се базикахме с кучето. Или пък вчера как се базикахме с кучето и ще чака Аспарухония. Сещам ли съм? Къде? Кажи ми къде. Къде си, бе? Кой откъде? И как? Аха. Fucking bitches. Fucking bitches. Ако мазам си там. О, този е моя. О, да спира. А, това си ти, бе? О! Откъде то би? Докато презареждам. Цигани. Момче. Ако съм мисля да ми влиза гръб, обаче Чери го уби. Кой? Вие... ние сме три. Заформя се яка игра. Формя се яка игра. Пари тук, бе! Нали? Чакай, тук ще скоча на лизърта пеш. Добре. Как се изпълни? Баси мазния хекъл. Аре, бе, поне го бях убил. Ти ли е? Ти? Тук е супата. Духайте супата. Аре, тук Assassin's Creed. Аз съм ти. Виж къде си мисля, като някакъв самурай. Аз тук съм на каква съм аз? Не знам, на Галилче съм. След това аз.
хедшот. Аре бе, къде си? Ето преди малко те видях тук. Аре бе, стига бе! Умри бе! 7 кръг. Аз съм на фамашче. Мазно фасче. Да, мазно фашче. Аре бе, кога стигна по Той ти мене? само един, а ние сме 4. Всичките влезнах от тебе. А, вече един плава мър излезе от мен. Ай, от на твои двамата. Ние сме работници. Сега да не го правим. Умница. О, на клипа това ще излезе много яко. Не, то просто... Охо, сега да ми, сега ще ми дойде. Батка! Ате! Ех, то гар байом надразни. Аре, прикривай ме, циганин! Вие сте трима. Вие колко бяхте? Моето научи са. О, про геймър. А чули се вече? Лай. Не е. О, Аре бе, защо в гръб? Като първият мангасар. Ламари. Някакви ламари тук ми са пратнали. О, кой ме настига? Ме нагалил. Аре бе! вечно се. Аз само да ме набарам, ще ви изблъскам. Ей, колко да открадна. Мене. Ти си бил на тези. О, къде ма спална. На някакво много тъпо място. О, Пежо, картечница съм. Вижда как някакъв темерът ме страна. Ти ме... Аре, бе. Картечницата на много клива. Колко ти изкрадна. О, хедшот. Аре, ви си снайперисти. На гранати. Какво не има пощачи?
Да, никой не му победа в маковете. Просто вълшебна игра. Трябва ли да ми пусна пещаци геймплей? Мразох дома. Да, бе! Ще го правя с тях. Какво трябва да убия, бе? 3 пъти. Аз си съм играл! Аз? Да, ти си. Аз съм на... Не мога да кажа на какво съм сега. На Беля. Аз съм бил. И аз съм на Беля. За малко да не Дедър, не е Дедър. вече съм на друго. И аз съм на друго. Един хедшот. Вече съм на бързо. Лев. То примава има някакви галилче вече. Има на ФАМАС. Има на ФАМАС. Абе, викам ФАМАС, бе. Има и на Калашник вече. Аз съм О, има един снайперист, сега ще ги... Да, аз го видя. Даже го убия. Малама, колко цака. Аре, тази ще е последната врътка. Защото много дълго ще стане и хората ще музика. Много дълъг ще стане клипа и хората ще музика. О, къде ми
какво си? Сега ще ме роди някой да се... Има снайперисти тук много. Аз до преди малко бях снайперист, ама сменихме. Дали се бъдна умерника в това? Yes. Лепаме гранейт левел. Да, ако се чуете какво означава съобщение, това значи ползваме платно дителите за нас. Него и това значи че полезно да пие, има много витамини, качваме гранейт левел. Аз съм шменка. Пошупавам мираж. Трябва да държиш още първо място. Браво! Yes! Йоу! Еми, мисля, това за сега. Абонирайте се, коментирайте. Напишете в коментарите кой повече ви харесва. Кик Прото или аз. Да, Кик Прото или Iron Shark или там които са. И добре, мисля, това за сега. Коментирайте, абонирайте, дайте лайк, оценявайте и чао!